Удар срещу демокрацията, така Джо Байден коментира сцените на насилие във Вашингтон вчера, а Доналд Тръмп беше блокиран от социалните мрежи заради послания, разпалващи насилие. Кога започва вакцинацията с препарата на Модерна? Предимството при тази вакцина е, че от 2 до 8 градуса тя може да се съхранява до 30 дни. Колко дози се очаква да пристигнат у нас? Рождество Христово отбелязва днес в Русия, Украина, Сърбия, Република Северна Македония, Грузия, както и монасите в Атон. Започват късните новини по света и у нас в четвъртък, 7 януари. Добър вечер. Почти 100 демократи от Американския конгрес се обявиха за отстраняването на Доналд Тръмп от поста му в близките дни. Затова съобщава телевизия NBC. Полицията е арестувала 68 от привържениците му, които штурмуваха Капитолия. Загражденията около сградата остават минимум 30 дни, а вечерния час до края на месеца. Министърът на транспорта Елейн Чао стана първият член на кабинета на Тръмп, който подаде оставка заради безредиците. Джо Байден нарече протеста един от най-черните дни в американската история. Това са кадри от изпотрошените кабинети на американски конгресмени, след като тълпа привърженици на Доналд Тръмп нахлу в Капитолия, за да осуети утвърждаването на Джо Байден за президент. Задържани са 68 души. Според щатски прокурор, някои от тях могат да получат затвор до 20 години за подстрекателство към метеж. Настоящият президент трябва да бъде държан отговорен за тази безпрецедентна атака срещу нашата демокрация. Ние не трябва да подценяваме щетите, които той може да нанесе на нашата страна и нашата демокрация през следващите две седмици. Властите вземат допълнителни мерки за сигурност 13 дни преди встъпването в длъжност на Джо Байден. Демократът обвини директно президента. Той подстрекаваше нападение срещу институциите на нашата демокрация от самото начало. Вчера беше кулминацията на тази ожесточена атака. Около 6200 военнослужащи от Националната гвардия ще помагат на силите на реда във Вашингтон. Тръмп оттегли кандидатурата на Чад Улф за министър на вътрешната безопасност, изпратена за утвърждаване в Сената. Преди това Улф призова Тръмп да осъди решително безредиците в Капитолия. Според източници от Белия дом, Тръмп е повече притеснен от реакцията на вице-президента Майк Пенс, отколкото от стълкновенията между демонстранти и полиция. Пенс, който е и председател на Сената, призна победата на Байден. Нов удар за Тръмп дойде от Фейсбук. Президентът няма да може да публикува там и в Инстаграм до края на мандата си. Това обяви шефа на компанията Фейсбук Марк Зукърбърг. Почти 100 демократи в Американския конгрес са за отстраняването на Доналд Тръмп в близките дни. Това може да стане по два начина – импичмент или прилагане на 25-та поправка в Конституцията. Според нея държавният глава става вице-президентът, ако президентът не е в състояние да изпълнява задълженията си. За това е необходимо съгласието на Майк Пенс, а според източници на телевизионния канал NBC тази възможност не е обсъдена с него, а само с представители на администрацията в Белия дом. И малко предистория. За последен път сградата на Конгреса е била атакувана през 1814 година, когато обаче я нападат британските сили. Очаквано, светът остро осъди насилието, реагира и българският външен министър. В профила си в Твитър Екатерина Захариева написа, че България осъжда атаките срещу Конгреса в Съединените щати. Насилието никога не е решение, написа тя. Още реакции от Теодора Гатева. Позор, срам, ужас, атака срещу демокрацията, покушение срещу свободата, малка част от реакцията на световните лидери. Това не е Америка, бяха категорични мнозина. Позорни сцени в Американския конгрес. Съединените щати са стожер на демокрацията по света и сега е жизнено важно да има мирно и почтено предаване на властта. Американският конгрес е храм на демокрацията. Да бъдеш свидетел на сцените от тази вечер във Вашингтон е шок. Вярваме, че Съединените щати ще осигурят мирно предаване на властта на Джо Байден. Говорителят на Руското външно министерство Мария Захарова публикува на страницата си във Фейсбук пост на известна американска журналистка. Съединените щати никога вече няма да могат да кажат на света, че ние сме образец на демокрацията.
Германският канцлер Ангела Меркел каза, че видяното пред Капитолия я натъжава и ядосва. Наред с осъждането на безпрецедентното нахлуване, светът изрази и увереност в бъдещето на американската демокрация и възможността на избрания за президент Джо Байден да обедини американците. Думите на избрания за президент Джо Байден, както и реакциите на двете големи партии в САЩ, ме убедиха, че демокрацията е по-силна от нападателите и размириците. Но лъч надежда е фактът, че Конгресът продължи работата си и убеждението, че с потвърждаването на победата на Джо Байден и Камала Харис, Съединените щати ще отворят нова глава за демокрацията след по-малко от две седмици. Това, което се случи днес във Вашингтон, не е Америка, определено. Ние вярваме в силата на нашите демокрации, вярваме в силата на американската демокрация. Премиерите на Испания, Канада, Педро Санчес и Джастин Трюдо призоваха американската демокрация да бъде подкрепена. И към политическите теми у нас, държавният глава продължи срещите за провеждане на прозрачен изборен процес, който да гарантира правото на глас и здравето на гражданите на предстоящите парламентарни избори. Румен Радев разговаря с представители на Обществения съвет към Централната избирателна комисия и на Националното сдружение на общините в България. Държавният глава подчерта, че трябва да се постигне високо доверие в изборния процес и в здравните мерки, които ще се предприемат. Така че да имаме една нормална избирателна активност, в резултат на която да имаме легитимен парламент. Защото само легитимният парламент може да излъчи устойчиво, добре работещо правителство и да се започне демонтажа на порочният управленски модел. Според Обществения съвет към ЦИК е възможно без промени в изборния кодекс, само с решение на ЦИК, да се уреди гласуването на хората под карантина. Ако ЦИК вземе решение, че поставените под карантина могат да гласуват с подвижна избирателна кутия, според мен това би било начин, по който да бъде осигурена тази възможност на българските избиратели, които са под карантина. Предлагат също броенето на бюлетините да се наблюдава онлайн, така ще се осигури прозрачност на този процес, без да се струпват много хора. Председателят на съвета увери, че ще има възможност машините за гласуване да се дезинфекцират и така няма да създават опасност за здравето на гласуващите. На срещата с Националното сдружение на общините Румен Радев посочи, че кметовете са хората на първа линия за целия изборен процес и от тяхната организация и мотивация зависи хората да получат убеденост, че техните права ще бъдат защитени. Изрази опасение обаче, че подготовката за вота изостава. Дали датата е края на март или края на май, все ще бъдем в пандемия. То е ясно. Някои неща трябваше да започнат да се вършат отдавна. Председателят на Националното сдружение на общините Даниел Панов увери, че още като са чули намерението на президента да насрочи изборите за 28 март, са започнали подготовката за вота. Ние имаме пълна готовност в момента, след като ви във вашите правомощия са да обявите датата на изборите за парламент, ние да започнем реалната подготовка, но вече имаме и подготвителен процес, който сме започнали. Панов отговори и на притесненията, които изразиха вчера кметове на малки населени места. Напомни, че на тях се делегират дейности по организацията от кмета на съответната община. И след като стане ясна датата, те ще получат информация за своите ангажименти. Кметът на Троян изрази опасение дали ще може да се осигури възможност за всички карантинирани да гласуват. Кметът на Кърджали предложи да се направи график за почасово гласуване и коридори за рисковите групи. А президентът обобщи. Мисля, че обединявайки усилията, фокусирайки се върху проблемите превантивно, в край на краищата ние ще успеем да проведем с достатъчна подготовка, както и вие настоявате, време за подготовка, да проведем избори, които да имат, още веднъж подчертавам, нормална избирателна активност, за да имаме най-важното легитимен парламент, в който гражданите да имат доверие. Консултациите на президента утре продължават със среща с ЦИК. А според премиера Бойко Борисов е нечистоплътно президентът да иска от медиците да предвидят как ще се развива пандемията през март и да чакат те да кажат кога ще е най-удобно да бъдат проведени изборите. Борисов коментира и обвиненията на държавния глава от вчера в обвързаност с Пеевски и ДПС, както и намесването на името на турския президент. Борисов припомни, че президентът на 7 декември и след това на 19 декември е обявил, че ще насрочи изборите за 28 март, а сега търси начин да ги отложи. Кой диктува на президента датата 28 март и кой сега му казва, виждайки социологическите агенции, червени, бембени, сини, че ГЕРБ е първа политическа сила към момента, не казвам, че това ще е на изборите, но към момента, желание, разбира се, да ги
продължава или да ги отлага. Според него консултациите на държавния глава за изборите са излишни. Подкани щаба да попита Световната здравна организация как ще се развива пандемията през март. Много нечистоплътно е да искаш медицинските лица да дадат прогноза. Те дори за времето не могат да дадат прогноза каква ще бъде на 28 март. Сняг, слънце, дъжд. Април месец е друго, май месец е друго времето. Дет се вика май месец, може и на открито секции да се направи. Правителството се готви за избори на 28 март и ще почерпят опит от държавите, които са провеждали избори в пандемия. По темата избори, изцяло правомощието на държавния глава е да определи датата за избори. Считам, че след като е казал 28 март да ни вика за консултации, е само да си измия ръцете с нас, да кажат, някой не е съгласен, страго от избори. Не, 28 март. Борисов коментира и твърдението на държавния глава от вчера, че е нормално ДПС да подкрепи ГЕРБ на изборите за президент заради връзките на Борисов и Пеевски. Логично е партията на господин Пеевски да подкрепи Борисов за президентските избори. Те са, както знаете, ортаци в бизнеса и в политиката. Още повече господин Борисов е и довереното лице на турският президент Ердоган, който поздрави конференцията на ДПС. Да се вкарва президента на друга държава в един вътрешно махленски, защото вече спора ни отдавна не е политически, той е махленски. Изведнъж се заговори за ортаци. Да, аз мога му кажа, че ортак с череп. Мога. Какво общо имам аз с Пеевски? Борисов обяви и кога ще открие официално Балкански поток, който според него устройва всички държави в региона. Казва, че за да има откриване, трябва да се разгледа целият пакет. Тогава, когато имаме целият газов хъб Балкан, гръцка връзка, Балкански поток, връзките с Сърбия, с Румъния, с Гърция, тогава ще направим откриване и ще поканим всичките съседи. И гърци, и турци, и сърби, които имат интерес и вече България отново се върна на газовата карта. Предстои и разширението на Чирен и през февруари се пуска поръчката за подмяна на всички стари руски компресори. Развитие по казус вляво. Националният съвет на БСП изключи лидера на пловдивската структура Георги Гергов от партията, след като бяха събрани необходимите подписи. По-рано днес обаче пловдивчани обявиха, че снемат доверието си от изпълнителното бюро на Националния съвет на левицата и утре ще настояват за среща с Корнелия Нинова. Десетки социалисти се събраха пред централата на БСП в Пловдив в подкрепа на Георги Гергов. Социалистите в Пловдив смятат, че атаката срещу градската организация се прави умишлено преди изборите. Някои от нашите другари, тук, които се изказваха, казаха, че според тях идеята на Позитано 20 е служебно да нагласи листите. Най-вероятно точно това е истината. И изобщо ръководството на БСП иска ли да спечели тези избори? Лично за мен отговор е не. Според градската левица, на национално ниво партията си служи с интриги, натиск и заплахи. Най-лесното е ние утре да си оставим партийните билети на Позитано. И аз ако не получа разумни отговори, аз не виждам как ще ги получа, по всяка вероятност ще остава партиен билет и моето членство на Позитано. Георги Гергов не присъства на срещата. Няма да пътува и до София утре. Мотивът му – да не влияе на партийния актив. И за предстоящата вакцинация в понеделник се очаква първата доставка у нас на препарата на Модерна. Това обяви днес здравният министър. Според оперативния щаб мерките дават резултат и тенденциите в разпространението на вируса са положителни. Обсъждат се няколко варианта при какви условия да започне масовата имунизация на хората над 65 години. 500 000 дози, достатъчни за имунизацията на 250 000 души, трябва да получим според договора с Модерна. В понеделник трябва да пристигнат 2000 от тях. В Болбил има условия за съхранението и разпределението на ваксината към останалата част на страната. Предимството при тази ваксина е, че от 2 до 8 градуса тя може да се съхранява до 30 дни, което в значителна степен ще бъде облекчение за разпределянето на ваксината. Обсъждат се няколко варианта при какви условия да започне масовата имунизация на хората над 65 години. Вариантът е един да започнем по възрастови групи от най-възрастните с стъпка 10 години. Другият е да бъдат пациентите с хронични заболявания. До тогава ще имаме възможност
по електронен път да проверяваме пациентите, които са с хронични заболявания. Враца, Русе и Варна са областите с най-висока 14-дневна заболяемост към този момент. За първи път от доста време имаме три области, които слязаха под границата на 120 на 100 000. Това са Кърджали 87 на 100 000, Разград 96 на 100 000 и Габрово 113. В средата на януари ще стане ясно дали учениците от 5-ти клас нагоре ще тръгнат на училище. Пандемията промени значително и пазара на труда. Все повече хора, освободени от сектори, свързани с туризма или развлекателния бизнес, започват работа в производството. Как COVID-кризата се отрази на търсенето и предлагането на работни места в Пловдив и региона? Репортаж на Нели Ангелова и Деница Турньова. Майкъл е на 19 и до началото на пандемията е бил барман. Сега е шивач на затваряща машина, но признава, че началото е трудно. За това време, което правя аз един матрак, те правят 5. С времето се научи. Работата е сигурна. Тук ни затварят при пандемия. В същата компания вече са назначили 100 души без опит и търсят още толкова. Голяма част от новите служители са работили в игрални зали, ресторанти или хотели. Според специалистите, тази тенденция е възможност частично да се реши проблема с липсата на кадри в производствата. Имаме повече кандидати, отколкото преди локдауна. И тази по-голяма бройка идва точно от тези хора. Доколко проблема се разрешава в дългосрочен план, ще разберем в следващите месеци и година. Икономически анализатори прогнозират, че обмена на кадри между отраслите ще продължи. Наблюдава се и увеличение на заплатите в предприятията. Заплатите в производството растат с около 10% в градове като Пловдив, с силни индустриални зони. На какъвто ръст в никакъв случай не се радваха секторите като строителство и търговия, например. Според специалистите обаче ще се наложи работодателите да инвестират повече в обучения, както и в по-дълги изпитателни срокове. И още за пари 3,5 милиона лева са получили туроператорите, които са кандидатствали за субсидиране на чартерните полети, а предвидената държавна субсидия за пътувания през следващите 2 години е 55 милиона лева. Това каза вицепремиерът и министър на туризма Марияна Николова. Какви са очакванията за предстоящия летен сезон? Петър Дойкински по темата. Още от септември миналата година е започнала подготовката за предстоящия летен сезон. Сред приоритетите е запазването на персонала. Така че всички мерки, които правителството предприема по отношение на подпомагане на сектор туризъм стартират най-вече схемата 60 на 40, която за нашия сектор е 80 на 20. Заетостта е важна, за да преодолееме както зимния и да стартираме летния сезон, защото хората и персонала са много важни за сектор туризъм. Министър Николова каза още, че масовата вакцинация срещу COVID ще накара хората отново да пътуват. И въпреки несигурността заради пандемията, очакванията за предстоящия летен сезон са по-оптимистични. Вече има ранни записвания. По отношение на стратегията за рекламата, доста усилено работиме. Пазар Германия, пазар Обединено кралство, пазар Румъния. Правят се опити в България да се върнат английските туристи, тъй като ситуацията с Брексит ще окаже влияние на полетите. Също обмисляме как да ускорим и процесите за пристигането на руските туристи на нашето Черноморие. Днес беше проверено и спазването на противоепидемичните мерки на летище Варна. Според директора на летището няма причина за притеснение. COVID помещение за позитивни пътници има ли обезпечено? Това, което имаме е изолатор. Той е така с отделна система, вентилационна, манипулационна съответно. Той е на, как да кажа, на разположение към резе. На летището във Варна вече е оборудвана лаборатория за антигенно и PCR тестване на пътниците и персонала. Очаква се до дни тя да заработи. И за днешния празник на 7 януари Православната църква отдава почит на Свети Йоан Кръстител. Иванов ден е може би най-честения имен ден у нас. Над 350 000 българи празнуват честит имен ден. А православните от редица страни отбелязват Коледа днес, Рождество, празнуват вярващите в Русия, Украина, Сърбия, Република Северна Македония, Грузия, както и монасите в Атон. В Москва руският патриарх Кирил отслужи литургия в църквата Христос Спасител. Президентът Владимир Путин отбеляза празника в църква край Велики Новгород. Заради наложените мерки православните в Словакия и Чехия за първи път не присъстваха на службите в храмовете.
И минута спорт за финал. Капитанът на Ботев Пловдив Тодор Неделев няма да играе до края на настоящия сезон заради скъсана кръстна връзка. Още утре голмайсторът ще претърпи спешна операция. Междувременно днешната тренировка изгледа спрягания за нов старши треньор Асрудин Валентич, който стана разочарован от новината за контузията на Неделев. Преди месец по време на матч с ЦСКА звездата на канаричетата се оплака от болки в коляното и бе принудително заменен. Тогава обаче прегледът не е констатирал скъсаната връзка. Днес след поредна консултация става ясно, че състоянието на голмайсторът е сериозно и трябва спешно да бъде опериран. В началото на днешната тренировка се присъедини и новият наставник Валентич, който отказа да коментира първите си впечатления. Той изгледа заниманията заедно с помощника си Кристиан Тиритиело. В тренировката днес се включиха и трима от футболистите, пристигнали заедно с треньорския щаб Марио Младеновски, Кевин Янсон и Реда Рабей. Още новини има в сайта ни и в мобилното ни приложение. Времето следва сега с Павлета Терзийска. Спокойна нощ! Добър вечер! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. През нощта валежите ще се усилят. Утре през деня ще се задържи облачно и ще продължи да вали дъжд в предбалкана сняг. Предупреждение за значителни количества е обявено в областите Видин, Враца, Монтана, София, Перник и Кюстендил. По проходите на Стара планина ще има условия за поледици. Максималните температури ще са в широки граници. От 2 градуса в северозападните до 15 в крайните южни райони. В по-голямата част от страната вятърът ще е слаб от североизток и с него ще прониква по-студен въздух. В крайните южни планински райони ще духа умерен и силен югозападен вятър и там е възможно и да прегърми. По високите открити части в масивите от Южна България ще духа и временно бурен югозападен вятър. Облачно и с валежи от дъжд ще бъде и утре времето в планините, максимални температури в курортите, слабо ще се повишат и сняг ще вали на надморска височина над 1600-1700 метра. В много райони и на Балканите ще има валежи, на север от сняг, а в южната част от полуострова от дъжд. Значителни ще бъдат на места в Южна Румъния, Сърбия, Северна Македония и Албания, а почти без валежи ще е в по-голямата част от Гърция. На Пиренейския полуостров ще остане студено в повечето райони с валежи, в централните части от сняг, в останалите от дъжд. По западното крайбрежие на континента ще има слаби превалявани от дъжд и сняг. Слаб сняг ще превалява в Германия, Чехия, Унгария, както и на отделни места в Полша. Над повечето райони от Франция, в централната част на континента и на изток до Украина ще е предимно слънчево. У нас в събота след временно спиране отново ще завали предимно дъжд, а в планините и планинските райони сняг. През нощта срещу неделя в по-голямата част от Северна България и по високите полета в Западна дъждът ще преминава в сняг. В неделя застудяването ще продължи и дори на места в Южна България дъждът ще се примесва с сняг. В Западна България са възможни и поледици, а в северозападните райони ще се натрупва снежна покривка. С прекъсвания ще продължи да превалява в понеделник, предимно дъжд, в крайните северозападни райони – сняг. Такава е прогнозата за времето. Спокойна нощ!